В определени кръгове се знае, че петролът се възстановява. Земята произвежда повече петрол, газ, отколкото се използва и, вярвате или не, това е естествен процес. Колкото повече взимате, толкова повече се създава, за да се поддържа балансът. Изучавайте пчелите и начина, по който те произвеждат мед, и ще разберете. На всичкото отгоре има много места с големи количества природни ресурси, които не са докосвани. Да кажа и за кръвните линии. Разберете, че кръвните линии са били избрани да управляват, те не са се появили просто така от въздуха. Душите, които се инкарнират в тези кръвни линии, които управляват, са доведени тук от Вселенския закон. Друго не си заслужава да се споменава. Има една стара приказка. Перфектният роб е този, който казва «Аз не съм роб». Това е както алкохоликът, който казва, че не е алкохолик, поради което той винаги ще бъде алкохолик. Може ли да питам каква е вашата религия? Религията е създадена от нас. Властващите в момента религии са едно от нещата под тотален контрол. Не съм много компетентен по този въпрос, но християнството, юдаизма, будизма са леко устарели, да се изразя така. Има зранце истина, но то се дави в море от извращения. Ако имаш късмет, то ще изплува. В какво вярваме ние? Няма никакво значение. Всичко се върти около Вселенския закон, на който сме проводници. А за световната икономика какво ще кажете? Едно от нещата, в които конспиративните теоретици са прави, е, че тя се базира на пари, които не съществуват, никога не са съществували и няма да съществуват. Тези, които притежават банките, притежават също медиите и политиците, така че можете да си представите начина, по който те искат да ви убедят да повярвате. Кога житото ще бъде отсято от плявата? Искате ли да се отървете от житото и да оставите плявата за ваши роби? И ако да, кога ще стане? Знам със сигурност, че няма край на времето, поне не както се описва в религиите, медиите и така нататък. Никога не е предвиждано това място да свърши, не и на начина, по който се описва. Ще има време, в което всеки ще бъде освободен, но това няма да е масово събитие, а ще става един по един. Работете върху себе си. Любопитен съм защо елитът не изпълнява управленски функции. Той изглежда по-скоро като паразитиращ на гърба на обществото. Една риба в океана не може да види птиците, които летят в небето. Участвали ли сте вие или някой от фамилията в окултен ритуал и ако да, каква е била същността му? Ритуалите имат значение, което не може да бъде разбрано от повечето. Те са осъществяване на връзка с по-висши същества, управляващи тази реалност. Ние си вършим работата. Трябва да кажа, че вашият вселенски закон разказа играта на тази планета и на хората достатъчно успешно. Селените като вас не разбират, че вие направихте това и никой друг. Между другото, с това изказване удължихте престоя ви на Земята още един живот, моите съболезнования. Не разбирате какво наистина представлява светът, в който живеем. Няма край на времето. Преди време хората почти докараха нещата до там и тогава ги сполеха беди. Какво виждате сега? Наистина ли живеете на планетата, на която си мислите, че сте? По-висши същества, контролиращи тази реалност. Те проникват навсякъде и са добронамерени. Колко странно, че някои от вас, които говорят за любов, светлина и мир, са същите, които две изречения по-късно ругаят и говорят за убийства на други, самодоволни от убедеността си, че това ще е скоро. Сигурни ли сте, че сте на добрата страна? За тези, които са малко по-умни, питайте и ще ви отговоря по начина, който избера. Преди да зададете въпрос, насилете се и се опитайте да помислите извън рамките и ограниченията, които другите са създали в вас. Задайте истински въпрос, за който сте мислили, формулирайте го в детайли. Относно останалите, ако успеете да се отървете от ругаенето, омразата, фанатизма и предразсъдъците, които са базирани на невероятната мъдрост на вашите гурута, това ще покаже, че сте на малко по-високо еволюционно стъпало. Защо визуализацията работи? Тя не работи за всички. Човек трябва да достигне определено ниво на духовно развитие. Това означава да живее по стриктни правила, които да прилага върху всичко, което прави в живота си. Повечето хора нямат дисциплината, необходима за достигане на такова ниво. Някои тук твърдят, че са достигнали това ниво, но аз знам, дори без да ми са известни никакви факти за техния живот, че те са много по-далеч от това, което си мислят. Визуализацията работи, защото тя е съществена част от процеса на творене в тази материална вселена.
Вселената е живо същество, което използва своето съзнание за творене и съществата, които създава, могат да имат същата сила в определени граници. Кой използва Айк? И по-добрият въпрос е защо? Айк има свое ядро от истина, която се опитва да разпространи. Това, което той не осъзнава, е, че това всъщност работи срещу него. Частът с рептилиите беше посята чрез агенти, работещи за кръвните линии. За период от 7-8 месеца той беше бомбардиран с жертви, свидетели на рептилианска трансформация, сатанистки ритуали и така нататък. По такъв начин, че той не може да не повярва. Понякога свидетелите бяха водени при него по няколко пъти на ден, в зависимост от местонахождението му. Други, като Айк, и има много повече от тях, отколкото си представяте, са били захранвани с подобни истории. Въпросът «Защо?» не нуждае от отговор. Объркан ли съм? Объркан сте, защото сте приел версията на другите за истината и мислите, че имате визия за общата картина, но това, което казвам, разрушава голяма част от нея. Има грешно разбиране за кръвните линии. Дефинитивно въпросите, които се задават тук, доказват това. Но има причина за това и тя обслужва важна цел. Ние манипулираме този свят само доколкото ни е позволено от Вселенския закон. Ние ви снабдяваме с инструментите и след това е за вас да определите начина, по който ще ги използвате. Те могат да бъдат използвани по вреден начин, но никой не ви принуждава да ги използвате по такъв начин. Вие сами избирате. Така че презирането на тези осигуряващи ви инструментите, които вие доброволно избирате да опорочите, е нещо като ваш опит да прикриете следите си. Получавате това, което заслужавате. Това е начинът, по който Вселената работи. Ние изпълняваме дълга си, правете и вие. Има една стара приказка, незаписана в съвременната история, че дяволът не знае, че е дявол, той мисли, че е год. Невредно. Това всъщност показва, че хората, които се борят срещу злото, всъщност се борят срещу доброто. За да изясним това веднъж за всигиди, семейство Буш не са кръвни линии, въпреки че те са част от вашия вид и искат да бъдат обожествявани от това. Ще обобщя още веднъж скратко. Тези, които притежават добре известни лица или имена, не са директни кръвни линии. Те не са творците и командващите, те просто правят това, което им се казва. Буш, Клинтън, Шарон, Арафат, Хитлер, Далай Лама, Мандела, Блеер, Гор, Чавес, Ганди, Кенеди, Ленън, Дилан, Айнщайн, Микеланджело, папите, Цезар, Аристотел, Херодот. Те всички действат или са действали според нареждания. Тези хора, които жадуват за признание и възхвала от страна на вашия вид, дори не биха били допуснати в една и стая с някой от хората, с които съм свързан. Каква е причината да се създават лидерите? Това е причината лидерите да се създават за тези от вас, които водите играта. Исус от Назарет е добър пример. Той беше създаден, този човек има много последователи. Те са убивали и все още убиват в името му. Исус от Назарет не беше господар на играта. Той беше марионетка, използвана в играта и все още е сред вас, обслужваща плана. Земята затвор ли е? Да, и още по-лошо. Тези, които вярват в обратното, няма да я напуснат. Къде е истинската музика? Тези, които търсят усърдно, ще намерят бисерите в музиката. Всъщност, те са на открито. Не е наша задача да ви просветляваме, тя е ваша. Ние осигуряваме инструментите, които могат да бъдат използвани по начина, по който изберете – добър или лош. От какво се страхувате? Страхът е базиран на физически импулси. Физическото не е важно. Следва продължение.